Здравейте в Фитнес за теб. Днес сме с Павел. Между другото, днес той навършва 13 години. Нашия подарък от канала за неговия рожден ден. Павел се занимава с тенис. Целта на това видео е да покажем една кондиционна тенис тренировка, в която даваме акцент на бързината. Бързината, която в тази възраст, на която се намира Павел, е много благоприятна за развитие и трябва да се работи. Всички колеги треньори и всички, които се занимават с деца, да го имат в предвид това, че е благоприятен период за развитието на бързината, упражнения за бързина, като това да бъде основен акцент и силовете и упражненията за бързина, които да се прилагат на тая възраст. Днес сме ви подготвили 4 упражнения. Той Павел е малко изненадан, защото не знаеш каква тренировка ще направим, което е добре, за да бъде по-забавно. Ще направим 4 упражнения, скокове на въже, после ще направим един страничен напад, с който да дадем малко акценти на гъвкавостта, плиометрични отскоци на високо с приземяване и една сувалка. Ще използваме това волейболно игрище, което е по-малко от тенис корта, но за едно тренировъчно занимание е добре. След малко започваме. Павка, готов ли си? Да. Окей. Така. Първото упражнение от 4-те, които казахме, е скачане на въже. Специално в това упражнение Павел още малко начинаещ, но ще се опита да направи около 10-15 скока, колкото е възможно. Дори да се допусне грешка, спирате и си продължавате с отскоците, без да се притеснявате. Павка, заповядай, първото упражнение. Може да започнеш. Отскока, даже вече 20, чудесно. Така, първо упражнение. Ако сте още начинаещ, както в случая той с това упражнение, напълно нормално, още повече, когато работим с деца, трябва да бъде по-разнообразно, едно след друго упражненията, не да правим едно упражнение, да почиваме после пак. Сега ви ги предлагам, после накрая пак ще ви обясня. Добре едно след друго, за да бъде по-разнообразна тренировката. Следващото упражнение, правим един страничен напад, оставяме въжето. Павка, дете ти го показах, страничния напад, така заемаме добра позиция, разкрачени краката и пускаме съответно към дясната страна и след това към лявата. По този начин работим, малко по-разкрачен може да застанеш, така, и пускаме, гледаме коляното да не отива по-напред от пръстите. Хубаво е според възможностите всеки. Добре, продължавай. Добре е така дишането да си върви и да пускате максимално в ляво и в дясно. Като направите няколко напада, може да пробваш да отвориш още. Да, чудесно. Давай, продължавай още няколко така. Ръцете може да ги дигнеш по-напред. Да. Дишането да си върви. И да имаме освен едно натоварване на бедрото и едно добре разтягане на вътрешната част на краката, което в тениса конкретно ни е много полезно за посрещането и отиграването на много по-ниски и по-неудобни топки. Добре, това беше второто упражнение. Така, показваме и третото упражнение. Това са плиометричните отскоци, плиометрична кутия, но сега го правиме на пейка. Едно упражнение, което е строго специфично и много важно за спортисти, баскетболисти, волейболисти, там където има отскок. И в тениса, конкретно сега, където работиме и за бързината, добавяме го, защото много специфично, казвали сме го и в други видеа, много добре натоварва бедрата и самата фаза на приземяването, която имаме тук. Така че ще го използваме. Павел, между другото, днес за първи път го изпълнява и се справя много добре. Затова сега ще направи няколко такива отскока. Павка, давай. Така, добре приземяваш. Ръцете може да си ги вдигаш по-нагоре при приземяването. Добре. Много е важно, плавно, да не бъде. Хубаво стъпвай, давай, продължи още няколко. Хубаво стъпи отгоре на платформата. Добре. Хубаво да умекотявате, нали, по този начин. Добре, е достатъчно. Да го натварваме много като начало. Много добро упражнение. Всеки, който не го е направил,
не го е правил до сега. На стрит фитнес, където има пейка, даже на пейка за сядане съм го правил някога. Много специфично, много добро натоварващо. Така остане сега една сувалка, която ще направим във волейболното игрище, защото тук нямаме тенис корт, с която в различни посоки да развием и бързината конкретно. Така, стигнахме до четвъртото упражнение, сувалката, която изпълняваме едно бързо бягане в различни посоки. В волейболното игрище застанали сме на стартовата линия. Имаме първо едно бягане напред и назад, после имаме по един диагонал, отиване и връщане, от другия диагонал, отиване и връщане, после вляво и вдясно. Сега ще го направим. Правим го с тенис ракетата, защото много е важно, според спецификата на спорта, като развиваме едно двигателно качество, в случая бързина, да се работим дали ще бъде с топка, дали ще бъде с друг уред, който се използва в конкретния спорт. Готови? Започваме. Така, първо правим едно бягане напред и назад. Опитваме се тук максимално бързо да го правим. После до този диагонал. Връщаме. Папа не забравяй да следиш противника. Другия диагонал. Връщаме. Връщаме. Изходната. После сме в дясно. Връщаме. И наляво последната позиция. Папка, сега без да казвам, застани си в началото и си го направи, като се опиташ максимално бързо да направиш всяка една от петте отсечки. Старт! Ракетата ти в същото време да бъде готова за удар. Добре. Ето той сам се сеща, че трябва и да имитира самата игра, която му трябва. И последна отсечка. Добре. Този тип дозировка на упражнението, ако го направим тези 5 посоки 5-6 пъти, като имитираме необходимите разигравания, които в тениса са необходими за отбелязването на една точка средно, като разигравания за точка в тениса. Така че тези 4 упражнения, които показахме, предлагаме да бъдат, особено трите, да бъдат изпълнявани едно след друго, особено когато се работи с деца, да бъде по-разнообразна тренировката. 4-5 пъти, не повече като начало. Говорим за първите 3 от 4 упражнения, вече сувалката с времето може да се увеличава до 10, до 20 и вече при по-напредналите може и повече пъти, като серии 5-6 разигравания, малка почивка и после, както се играе за следващата точка, ако бъдат около 10-12 такива разигравания за гейм, така че да имитираме и да се приближим максимално бързо, максимално близо до натоварването, което ни трябва за тенис матча. Павка, трудна ли ти беше тренировка? Не. Радвам се. Това ме прави много доволен, че не сме предозирали като натоварване, защото като начало така се чувства добре и е доволен. И аз съм доволен от така предложената тренировка. Гледайте, споделяйте, разпространявайте. Надяваме се да бъдем полезни и на колеги треньори, и на всички, които се занимават с тенис, а и с други спортове. До скоро! Не забравяйте да се абонирате за канала. Браво!